Здравейте! Днес ще си говорим за ето тези книги. Така че днеска се включвам с книжно съдържание. Окей. Така. Здравейте! It's Celine Varan. Welcome в днешният книжен влог. Днешното книжно видео ще е свързано с книжни препоръки. Тук ще препоръчам няколко книги, които съм чела и в момента всъщност чета, свързани с личностно развитие, т.е. self-help книги. Това видео е с такова съдържание. Това видео е подходящо за хора, които тепърва искат да започнат да четат такъв тип книги, self-help книги, и за хора, които по принцип харесват и биха искали да прочитат някои от тези книги, които са зад мен тук. Но и за хора, които тепърва започват и има и такъв тип книги, които препоръчвам. Тоест, чак препоръчвам не на книги, които аз много харесвам и много съм си взела от тях и смятам, че човек заслужава да я прочете. Тук от мен не са всички книги, само една част. Малко е трудно да направиш такъв тип видео, книжни препоръки self-help, защото всеки един човек... Трудно да кажа подходящо да започнете с тази или с онази книга, защото всеки човек... За някоя книга ще е много лесна, за мен пък е трудна и обратното. И като цяло зависи какво търси, какво не в някоя книга, на какви въпроси иска да открия отговори. Избрах някои книги, които смятам, че са добри, не са книги, които на мен ми харесват. Единствено съм ги подбрала, защото на мен са се отразили добре и аз съм си взела много и си го прилагам в живота и това ми влияе добре. И затова съм решила да ги препоръчам, защото са ми харесали. И сега ще ви ги покажа. Let's go! Момент. Тези ще ги отделя за най-накрая. Така, започвам от Вселената пази гърбати. Набързо ги записах. Не съм мислила за подредба. Започвам Вселената пази гърбати. Книга, която може би някои хора знаят, някои може би не, но това е една от най-любимите ми книги. Тя е един от моите учители за как да живея с разбиране към мен, любов и светлина и без страх и това да държа под контрол събития, които не мога. Като цяло, по принцип, освен че съм фен на тази книга и съм като цяло на нейното съдържание, което тя качва в социалните мрежи и постоянно я гледам. И отразява ми се добре, харесвам енергията и да, книгата много ми харесва. Това е една от моите най-любими книги. Даже преди един месец направих едно такова видео, една седмица четях каквото ми се падне като томбола и си напомнях нещо от тази книга. Видеото. Така че направих такова видео. Самите вие ще видите, че много често в видеята си говоря за нея и колко нещата, които тя качва, ми помагат. Тази книга според мен става и за хора, които тепърва започват да четат. Защо да не е подходяща? Подходяща е за всеки. Но по-скоро ви съветвам, когато гледате видеото, да се оставите на това коя книга усещате да си закупите и да прочетете. Не се хвърляйте веднага на това, че аз казвам, че тя става и за хора, които тепърва искат да четат. Много зависи какво вие търсите, дали изобщо книгата е на вашата вибрация или не. Какво сте вие като личност, това също е много важно. Така че по-скоро си оставете това дали усещате някаква книга за вас, ако не, няма да я прочетете. При мен много често тази книга я купих преди, примерно когато я купих, аз я прочетох горе до 2 години, година и половина след като я купих. Когато бях готова за нея и ако пак прочитам, винаги намирам нещо ново. Както беше в онзи Book Challenge, който направих с тази книга, защото така го усещах тогава. И много неща си напомних и после съзнах защо изобщо това видео съществува и колко е свързано с живота ми. Тогава, но както и да е, книгата е подходяща за всички хора, които тепърва искат да започнат да четат такава литература. Тя не е със сложна терминология, което е важно в началото, като встъпваш в такъв тип литература. Изобщо ако искаш да четеш книги, свързани с психологията, но до сега не си се интересувал, пак ще е трудно.
тази книга няма такива неща, сравнени с някои други. Затова мисля, че е подходяща. Какво аз научих от нея е как да спра да имам контрол над неща, които не мога да контролирам и да се оставя Вселената да ме води по пътя. Тук има много молитви. Тя ги нарича молитви, затова и аз така ги наричам, за да ви е по-лесно. Но лично към себе си аз не използвам тази дума, които можем да буквално да си практикуваш всеки ден в всякакви ситуации, за да можеш да ти помагат. В моменти, в които минаваш труден период, аз, примерно, много често използвам нещата, които тя казваше. Нали, не казвам, че ги цитирам дословно, малко съм си ги интерпретирала близки до мен, но има неща, които използвам от тази книга и като да се свързвам с силата, с енергията, с вселенската енергия, да работя върху моята връзка с Вселената. Вижте, тази книга е близка до мен. Нали, Вселена. Изобщо в книгата има медитации. За мен медитациите са близки. Йога е близко. Тук се говори и за кундалини йога. Това са неща, които са близки до мен и затова книгата вибрира много добре на моята честота. Нали, затова казвам, че може на вас да не ви допадне, може и да ви допадне, но и дайте шанс, защото това е най-любимата ми книга. Разбирате ли? Струва се човек да я прочете. Да, тук имаме много молитви, но трябва да се изпълняват. Аз вече преди 2 години съм я прочела и повечето от молитвите всъщност са написани на ето такива листи, за да мога да си прочитам в зависимост от ситуацията, в която ми се наложи. Някои буквално си ги знам наизуст, защото някои видеа, които вие ще гледате там за сутрешната рутина и вечерната, знаете, че практикувам още от рано сутринта, всяка сутрин нещата, които съм прочела в тази книга. Това е свързано да пускам контрола и да оставям Вселената да си върши работата и аз да се оставя да живея в настоящето и да се наслаждавам на моментите си тук, а не да изпитвам страх и притеснение и така нататък. Тази книга също за това се говори. Говори с как да се свързваме с любовта в нас, как да бъдем щастливи. Тя споделя нейната философия как да бъдем щастливи и това не е свързано да носим розови очила, а по-скоро е свързано с това колко бързо можем да се върнем към щастливото си състояние, към мира в себе си, в хармонията с себе си, когато сме били в неприятна ситуация. Колко бързо можем да преминем. Колкото по-бавно успяваме да преминем, толкова повече се задържа негативното в нас. Но вие ще прочетете, ако прочетете книгата, ще разберете повече за това. Разбира се, тук има, аз манифестирам по нейния начин, най-често. Тук има практика за манифестации, как да си направиш такава божествена кутия за манифестации, как да се освободим от страха, как да се научим да... За какво говоря? Да се освободим от страха и от напрежението и просто да оставим Вселената да ни пази гърба, защото тя ни пази гърба по всяко едно време. И да заставим тя да ни води по пътя и да спрем да се опитваме да държим кормилото с 2 ръце супер силно и да се опитваме да постигнем някакви цели и мечти, но всъщност не оставяме Вселената да си върши работата, ние се опитваме да направим нещо, което всъщност не можем. Говоря за тази бързина, която ние имаме да постигнем нещо и реално прилагаме контрол над някакви събития. Тук тази книга помага да затвърдиш, да подобриш, да работиш върху своята връзка с Вселената. Накратко е това. Имаме различни медитации, различни моменти. Габриел Бърнстейн споделя от нейния живот, в които не се е доверявала някой път на Вселената, нещата не са се получавали, тя си имала свой план, изобщо не се е доверявала на Вселената, има и молитви за това. Дори разказва своя живот много моменти, което е доста мотивиращо и интересно. В книгата тук имаме и глави за емоциите, като че е важно да огреем емоциите си с внимание, да видим откъде се провокират, защо, т.е. как да намалим негативните неприятни емоции, вместо да ги избягваме, по-скоро да ги погледнем. Говори се за това. Габриел Бърнстейн ни учи как и да си имаме наш знак и да видим дали вървим в правилната посока или не. Също и това е в книгата. Как да се зареждаме с любов и светлина постоянно, как да бъдем съпричастни на себе си, когато имаме трудни моменти и да се отнасяме добре с нас, дори когато си помислим нещо, което е негативно или кажем нещо неприятно, какво да направим, има молитви за това. Един вид свързано е примерно, прощавам си за тази мисъл, прощавам си за това, което казах
и се прощавам се за тази мисъл, която имах, връщам се към светлината и любовта в живота си. Нещо такова беше, доколкото се сещам тази молитва. Препоръчвам ви да я прочетете, интересна е. Тя постоянно е с мен, тази книга. Тя е като един вид моят талисман. Така че, ако искате да вярвате повече и да се твърдите в своята връзка с Божественото, с всичко това, което е, тази книга е за вас, защото тя ни помага. Аз от тогава всеки ден практикувам и всеки ден се опитвам да съм във връзка с Вселената, защото когато контролираме, енергията не тече свободно в нас и нещата не ни се получават. И колкото и да бързаме и да се полагаме усилия, нещата не се получават, трябва да се отпусне човек и да не се напряга. Тя разказва за много такива моменти в своя живот. И когато е търсила къща, и когато... Забравях какво беше. Да, не се сещам за това, само се сещам. Разказва за истории на нейни приятели, които така живеят със свои стари ограничения и това ни им позволява да живеят по-добре в бъдеще и да имат здравословни връзки. Книгата е многокомпонентна, обхваща много глави. Аз в момента разказвам това, което най-много ми е направило впечатление. И да, това, което ми направи впечатление, споделям това за книгата, но идеята е, както тук пише, превърни страха във вяра, да спреш да се страхуваш, да спреш да си с тази потисната енергия и просто да се освободиш, да се радваш на живота. Има методи и практики, нали? Има и медитации, които тя представя. Една медитация, която аз постоянно правя, Amtine, е моята любима. Говори за това, че когато мислиш, че си се предава и да се предадеш повече, защото тук говорим леко малко и за манифестации понякога. Тя говори по принцип много за афирмации и за манифестации, но идеята при манифестациите е да направиш нещо и просто да се откажеш от него. И тя казва, че най-добрият начин понякога е просто да се откажеш от нещо, защото това означава да пуснеш ръце от вулана и тогава нещата се случват. Прочетете книгата и ще разберете повече. Препоръчвам ви. Тази книга е любов и светлина за мен. Това, което аз мога да кажа. Харесвам нейното съдържание. Следващата книга, която препоръчвам, е Четирите споразумения. Тя е следващата. Книга, която ми даде много знания за грешни споразумения и как всъщност те се създават и кога ги създаваме, и че сами ги създаваме и те ни вредят в живота и че има здравословни и нездравословни навици, т.е. споразумения, убеждения, които ние правим със себе си, дори понякога неща, които чуваме от телевизията, от хората около нас и така нататък. Това са едни 4 споразумения, се разказва за 4 основни споразумения, които ние сключваме със себе си. Е хубаво да включим със себе си, защото ще направят живота ни по-добър. Това са споразуменията да бъдеш майстор на словото си, да не приемаш нещата лично. Какво беше още? Да не правиш предположение и да винаги да правиш най-доброто, на което си способен. Тук малко ви издавам, но много неща се говори в книгата, повече от това, което ви казва съдържанието. Харесвам стила на Дон Мигел Руис и тази книга според мен е подходяща за хора, които може би малко не е веднага за началото, поне така мисля аз. Ако сте още в началото на своя път към себе си и се опитвате да се разберете и да се научите, мисля, че тази книга е малко за по-напред във времето. Може би трябва да я задържите. Според мен е така. Нали, вижте вие как усещате книгата, но смятам, че е за малко по-напред. Просто има неща, които смятам, че човек трябва да извърви един път малко, за да може да си позволи с отворено съзнание да приеме знанията в тази книга. От моите спомени. Малко видеото ще е разбъркано, знам, че не е както трябва, но повярвайте ми, от няколко седмици мисля коя книга става за начинаещи, коя не. И всъщност, че като се сетиш, то няма книга, която е съвсем подходяща за начинаещия, по-скоро да погледна от гледна точка какво съдържа книгата и как е написана. Обаче, това, че на мен тази книга за мен е за по-късен етап, това не означава, че е за вас. И е много трудно да препоръчам така книга. И колкото и се опитвам да го мисля, колкото и да правя записки,
никога не се получава както трябва. Винаги измествам някои книги, изтривам, премахвам и просто си казах, ще препоръчам тези, които са ми най-любимите книги, които се служава човек по принцип да прочете според мен. И са такава едно знание, което ние получаваме и ако ние решим, можем да го включим в живота си, знание, което ни прави малко по-осъзнати. Както съм казвала, в едно видео говорих много за self-help книгите и какъв тип видове има и за заблужденията, които правят и как биха могли да са ни полезни. Тук няма да говоря за това, защото тук реално видеото аз трябва просто да ви представя мои любими книги за личностно развитие, които са ми помогнали, които продължават да ми помагат и съм се слушала в тези думи. Така че тук само препоръчвам книги, които смятам, че се заслужават. Чувала съм, че Изкуството да обичаш е много добра книга. Някой ден наистина искам и нея да прочета пак от Дон Мигел Руис, защото ми харесва начинът, по който той пише. И беше ми препоръчена книгата, че е добро четиво и за мен тя си е добро четиво. Но смятам, че човек като се слуша в тези споразумения и си ги практикува постоянно и му даде достатъчно време, това може да изисква и години, наистина човек просто се подобрява. И важното при self-help книгите е да получим втория ключ. Тоест, вторият ключ е знанието, новото знание. Защото някой път, когато ние приемем нещата лично, ни идва тук това на ум. В мен някъде четох за това, че да не приемаш нещата лично си защо е добро. Както и правиш някои предположения, усещаш защо трябва да правя предположения. Има ли вероятност? Тоест, знанието, които получаваме по някакъв начин, ни правят малко по-осъзнати за напред. Следващата книга е Винаги има решение. Нея не съм я взела, дори не знам точно къде е. Следващата книга е тази на Мари Форлео. От Мари Форлео Винаги има решение. Харесвам тази книга, защото всеки един момент, в който се опитам, си мисля, че съм го закъсала и няма решение, винаги се сещам, че винаги има решение, защото тя даде толкова много примери и със собствения си живот и много вдъхновяващи истории на други хора, които са си мислили, дори хора, които буквално много и различни истории на хора, които са били в какви ли не състояния и етапи от своя живот и просто знайки, че винаги има споразумение, са почвали и нещата са се случвали. Но не само да си повтаряш винаги има решение, а това винаги ти помага да отвориш по-скоро съзнанието си, да си кажеш, да седнеш и да търсиш какво е решението на дадена ситуация. Тя не е нещо да ти каже, повтаряй си всеки ден има винаги решение и то ще се случи. Не, по-скоро те успокоява и отваря съзнанието ти и ти казва да търсиш решението. И ти започваш да си казваш, щом по този начин не става, трябва да намеря друг и започваш да търсиш това решение. Затова изключително много харесвам тази книга. Харесвам тази книга, защото тя е за мечтатели, за хора всъщност, които нямат мечти и биха искали да намерят своята страст и какво точно да правят, някаква мотивация в живота да намерят мечтата си. Но и за хора, които имат мечти и тя със своят дързък характер просто ти казва, ако си мислиш, че да осъществиш една мечта е много лесно, ами лъжеш се. Ако някой ти го е казал, няма да стане така. Пътя не е ето такъв, пътя е ето такъв. Хаос. Слагай си каската, стягай колана и отиваш на приключение. Няма да е лесно. Така че ми харесва тази ненапеперливост понякога и прямост. Мен много ми хареса, защото не се опитва да те самозалъгва, ти казва, че нещата няма да бъдат лесни. И ако си готов, стягай се и заминавай. Ако не си, не си. Тя ти казва нещата в очите, това много ми харесва в тази книга. Искам да кажа, че за повечето книги, които представям тук, има моделни видеа. Тоест, ако ви е интересно, искате да разберете повече за някоя книга, може да изгледате видеото. Ако ви впечатли, искате повече да научите. За тази книга имах много дълго видео, специално мисля, че само за нея. Но тук накратко е това. Говори за интуицията, как много й помага в нейния бизнес, да взема правилните решения, да провери дали се движи в правилната посока или не. За хора, тази книга е подходяща и за хора, които искат да имат свой бизнес. Дава съвети, защото тя самата поне според книгата, каквото пише, тя сама се е направила това, което е днес. И дава много съвети и разказва всъщност своята история тук, откъде е тръгнала, докато стигне до лайф коучинга. Интересна история, много вдъхновяваща.
с доста перипетии е преминала, но накрая е успяла. Всъщност разказва истории на много такива вдъхновяващи жени. Спомням си една жена, която беше от Африка, искала да учи, но така много трудно ѝ е било, но накрая успяла. Много интересна книга. Мисля, че в цели 2 видеа можете да научите за тази книга много повече какво съм казвала, но смятам, че става и с хора, които те първа започват да четат, защото тя не е трудно написана, няма много терминология, поне по мои спомени, а всъщност и засяга теми за начина на мислене, което много ми хареса и смятам, че тук за мен, като прочетох тези теми, аз вече ги бях чела в други книги и бяха познати. Малко надграждах, разбира се. Затова смятам, че е подходяща книга, защото е много компонентна, за много неща се разказва. Защото винаги има решение, може да бъде включено в толкова много аспекти в нашия живот и не е само за един аспект от живота ни. И така, че е многопластова книга, тя си е доста обемна, както се вижда и ви я препоръчвам. Ако искате да започнете да четете книги, препоръчвам ви тази. Това е книга, която много харесвам. Тя е по-скоро творческа книга. И тук Елизабет Гилбърт. Габриел Бърнстейн. Аз какво казах за Вселената пази гърба ти? Ако съм казала Елизабет Гилбърт, е Габриел Бърнстейн, авторката. Просто от няколко дена говоря и гледам неща на Елизабет Гилбърт. И от вчера цял ден говоря за Елизабет Гилбърт, защото и записвах едно видео, много изтрих, пак свързано с тези книги. Много изтрих, защото не ми хареса и има вероятност да съм объркала имената. Надявам се, че не съм. Елизабет Гилбърт тук в тази книга е малко разбулва теорията за тъжния творец, един вид. Показва, че има и друг начин, и друг път. Разказва за своята история към творчеството и за своята философия за творчеството, че тя не иска от толкова години да натварва творчеството си с тази отговорност да я прехранва. И си работила много други неща, докато стане автор и то доста популярен, разказва своята история и знаете, че всяка една история сама по себе си е вдъхновяваща и човек има какво да си вземе. Затова препоръчвам тази книга и за начинаещи. Те са такъв тип истории, които са като автобиографии. И винаги има решение и Вселената пази гърба ти. Не са към някое направление, примерно към психологията, за да бъде по-трудно за четене. Затова ги препоръчвам. Така че, да, тази книгата. Тук говорим също за женското творчество. Тя насърчава жените, когато творят, да не се притесняват, да не са толкова... да не се притесняват да покажат творчеството. С това, че може да не е перфектно, няма значение. Нека да покажем творчеството си. И по принцип за хората, които са творци, нали, ако си направил нещо, покажи го на света. Може и да струва, може да не струва, може да бъде оценено, може и да не бъде оценено от света, но какво толкова казва тя? Направи го, защото имаш стимула да твориш и да направиш нещо. За какво ще се разказваше? Книгата е много мотивираща, поне за мен е така. Тя разказва за това как идеите, една интересна теория за идеите, как ние сме проводници, идеите да се случват и да се реализират и че някоя книга не е наша книга, ние просто сме проводник тази идея, тази книга да се напише и да стигне в физическия свят. Много интересна теория за идеите и че има по-твърдоглави, такива нетърпеливи, които няма да те чакат твърде дълго време да ги хванеш и да ги реализираш и ще отидат при някой друг човек. Интересно нещо. Това нещо много ми направи впечатление в книгата, така че съм го запомнила. Да, тя говори тук принципи за изкуството, като че човек не трябва да приема толкова, да се обсебва своето изкуство и да го приема толкова насериозно, а просто да се забавлява, защото като станеш прекалено сериозен за нещата, просто нещата малко се влошават и реално ако някой нещо ти каже малко, ти се ядосваш. Просто да си твориш, да се наслаждаваш, а не да се обсебваш толкова много творчеството. Тоест творчеството един вид трябва да бъде най-важното нещо за теб, но в същото време да е нищо за теб. Много интересни теории има тя и разказва. И историята ѝ е доста интересна. Не е лесна, т.е. не е бил лесен пътя и да стигне до това вече там, където е. Струва се да прочетеш нейната история и има много моменти, в които така влияе много ползотворно. Не казвам, че ако
ти не искаш да се занимаваш с творчество, не можеш да прочетеш книгата. Сама по себе си е много вдъхновяваща и много мотивираща и вдъхновяваща и пак ти помага да се надграждаш. Мисля, че тя дори говореше малко за егото в някои моменти в книгата, защото докато гледам нейно съдържание, тя също говори, има такова съдържание за свързано с личностно изграждане, личностно развитие, така че в книгата има такива моменти, разбира се. Нейни мисли, разсъждения за живота. Също в книгата се говори за това, тя ни мотивира, ако имаме мечти и цели, да се борим за тях и да не ни пука какво ще кажат хората. Тя казва, че хората така иначе ще ни осъдят. И ако направим нещо, и ако не го направим. Дори Марли Форелео в книгата си го казва. Така че просто just do it. Направи го. Мотивирани да... Книгата е много мотивираща, да, особено за хора към творчеството. Няма значение какво, може дори да сте програмисти, да искате да програмирате някакво приложение, но да се притеснявате как ще реагират хората, дали ще се хареса или не. Не е казано, че трябва да сте художници, да сте писатели или музиканти. Всичко, което ние имаме като желание да създадем, дори да е YouTube видео, дори да говорим за книги, дори да направим видео как правим неща от подръчни материали. Тоест, ако имаме идея да създадем нещо, каквото и да било то, просто да го направим. Това е и тя ни дава толкова пак прямо според мен съвети и ни мотивира просто да го направим и ни отваря очите, за да видим, че няма защо да се притесняваме, да се страхуваме от това да реализираме проекта, който искаме. С това е свързано, защото много хора, много често ние сме и перфекционисти и никога не довършваме нещата, които правим, защото никога не са достатъчно добри. Аз съм точно така и повярвайте ми, ако трябва в момента нямаше да имам повече от 2 видеа в YouTube канала си, просто защото за мен, дори като си погледна старите видеа, винаги виждам грешки и никога не са достатъчно добри, но ако продължавам да ги... Аз много дълго време правя видеа. Не мога така за 2 дена или няколко часа да го направя видеото. Винаги трябва да е добро и колкото да се опитвам да е добро, винаги има пропуски, което пък ме мотивира да съм по-добра, но тя ни мотивира и ни казва защо трябва да спрем да бъдем чак толкова големи перфекционисти, просто перфекционисти и да направим нещата. И колкото да се опитваме да бъдем толкова добри, няма как, защото опита ни учи. След всяко едно видео, след всяка една книга, след всяка една програма, която ние създадем и така нататък, ще ставаме все по-добри и ще можем повече. Така че, ако искате да реализирате някакъв проект, някаква идея, но се притеснявате заради мнението на другите, да пък на роднините, може би на шефа и така нататък, се притеснявате как те ще реагират, дали ще го харесате и си казвате, не, изобщо няма дори да рискувам да го покажа този проект. Тя ни казва защо трябва да го направим. Мотивирани с много съвети, така че препоръчвам тази книга по принцип да я прочетете, изключително добро четиво. Аз от нея така научих и си казах, спри толкова да искаш да правиш нещата перфектни. Няма как да стане, ти дори не си перфектна. Просто го направи, давай всеки път малко по малко ставай по-добра. Свършвай, като се започва нещо, довърши го, покажи го на света и премини напред. Много неща си взех от книгата и ви я препоръчвам. Следващата книга е Алхимикът, но тя я нямам, защото си я бях взела от библиотеката. Добре, Алхимикът е книга, която препоръчвам, защото много ми хареса. В нея се говори за силата на настоящето, т.е. за силата да живееш в настоящето. Говори се и за силата на любовта и как тя може да промени властния човек, да се промени и да се подобрява най-вече, да се подобри всяко едно отношение. Изключителна книга, която аз много харесвам. Това съм запомнила най-много от книгата, защото явно това съм търсила. Но историята е много интересна. Разказва се за един пастир, който тръгва на пътешествие да търси едно съкровище. И това пътешествие го учи на много неща, на много уроци. Така че препоръчвам също и тази книга. Смятам, че е хубава книга. Лично това, което мене впечатли в книгата е, че се говори за настоящето и имам като цяло за силата на любовта, че се говори. Това много ми хареса и цялата история е много приятна. Имам си цяло едно видео също за тази книга, където съм правила ревю за нея
Смятам, че тя е подходяща, може би малко по-напред в бъдещето да оставите нея. Не знам. Това е според мен и моите усещания, как аз по принцип усещам стила на Пауло Коелho. Преди време бях чела една негова книга и до днес днешен все още ми е трудно да я разбера цялата и наистина трябва да я препрочета наново. Един ден се бях наканила да я препрочета, ама не я препрочетох. И тогава беше много рано в моят етап от живота да чета него, не разбрах съвсем книгата и оттам съдя, от моя личен опит, че е по-добре да е по-към напред в бъдещето. Защото дори и сега, когато прочетох тази книга, разбира се, разбрах повече, отколкото разбрах от първия път, в който се срещнах с неговото творчество, но като цяло малко неговият начин на писане малко ме затормозява понякога. Харесвам начина му на писане, харесва ми, че е роман, в който имаме разговори за живота, т.е. художествено в нехудожествено. Аз така си ги определям лично за себе си такъв тип книги. Но винаги има нещо, защото може би е роман, нали, художествена литература и нехудожествена в едно. Някой път ми е малко по-трудно да вникна в нея, да разбера всичко. За мен такъв тип книги с цяло нехудожествена литература са много по-лесни. Такъв тип книги като стила на Пауло Коелho на мен са и малко по-трудни. Така че това е лично мое мнение, нали? За мои усещания. Както съм казвала, някои книги на мен може да са ми лесни за четене, бързо да ги възприемам, на вас трудни, както и обратното. Просто зависи от човека. От неговите индивидуални възможности и от него самия, да. Така че, но препоръчваме, защото е много хубава книга и ако имате грешни споразумения за любовта, смятам, че тази книга ще ги обори, защото при мен беше така. Препоръчваме на хора, които имат грешни споразумения като цяло за любовта и смятат, че ако бъдат във връзка с някого, то те ще загубят себе си, няма да имат възможност да правят това, което обичат и като цяло няма да имат време да се развиват кариерно или пък да се развиват като цяло по принцип. Пауло Коелho казва, че здравословните връзки не правят това. Нали, здравословните връзки ни тласкат се по-напред. Така че, наистина, ако на тема любов, препоръчвам ви тази книга. За мен, аз на това ниво научих много неща от книгата. Разбира се и за настоящето. И той говори там за връзката между човекът и света като цяло, природата. Връзката ни с всичко около нас. Има нещо езотерично, духовно в тази книга. Има нещо такова. Сякаш аз сега първо го преоткривам. Ами то, че си го има по принцип в книгата. Но, да, това исках да кажа. И ако искате да научите малко повече за силата на настоящето, но смятам, че там е написано по такъв начин, който може би бил по-труден. Не знам. Не знам. За това, нали. Дали много бързо ще вникнете, ще разберете какво става. По-скоро ви препоръчвам първо да започнете с... Но пък и тя не е много лесна. Като говорим за силата на настоящето, добре, ще препоръчвам следващата си книга от Екхарт Толе "Силата на настоящето", защото той говори тук много каква е силата на настоящето, какъв е смисъл да живеем днес, тук и сега и да не мислим за нито бъдеще, нито в бъдеще, нито в минало, че такова няма, винаги е настоящ момент, дава ни много примери, т.е. интересен. Тази книга като цяло какво ми е дала? Втория ключ, знанието. Когато не живея в настоящето, да се сещам, че има нещо като живей в настоящето и бъди там и това е. По-скоро това съм си взела от книгата, това е моето напомнене самата книга. И може би, гледайки от тази страна, може би е по-добре, ако искате да учите повече за настоящето, да прочетете Алхимикът. Може би е по-добре. Защото тук е малко по-трудно за четене. Просто той използва много термини, не е като при Пауло Коелho. Пауло Коелho по-простичко, разбира се, го разказва. Така че ви препоръчвам, да, Пауло Коелho със сигурност. Тази може би за по-напреднал етап. Книгата не е лоша, хареса ми,
доста неща научих, доста неща си взех. Разбира се, тук има много методи, които да изпълняваш, да правиш, които да ти помогнат да се научиш да живееш в настоящето. Самият той казва, че вече като си прочел тази книга, просто имаш този втори ключ, нали, това знание и всеки път, който не си в настоящето, ти се сещаш, че трябва да си. И така, да, първо много пъти ще се губиш, няма да живееш в настоящето, но със всеки един опит ще става по-лесно. Когато четях книгата, при мен се случи такава магия, същата, която се случи при Габриел Бърнстейн, т.е. Вселената пази гърба ти, усещаш нещата, усещах тук мир и спокойствие, защото той говори, че тогава усещаш вътрешното си тяло и усещаш мир и спокойствие без значение какво се случва, просто защото живееш в настоящето. И това се случваше при мен, защото аз точно тогава, когато четях, аз практикувам това, което чета и усещах това и чувството е наистина невероятно. Чувство, което искаш все повече да усещаш и това те мотивира все повече да си по-осъзнат и да се хващаш, че мислиш за бъдещето, за миналото, че умът ти изобщо не е в това, което вършиш. Ти миеш, че ние вместо да мислиш само за това, ти започваш да мислиш за неща за преди 5 години, за след 7 години, така нататък, пък какво се е случило преди половин час. Нали, това е свързано също с силата на настоящето. Но много важно е, че ние всички говорим колко е важно това, но е важно дали се практикува. Дали наистина практикуваш. Книгата дава началото и ти ако практикуваш ще видиш резултат, поне аз видях за себе си, но спреш ли и се оставиш пак на неосъзнатото, нещата се проварят. Повярвайте ми, аз се мъча много години да живея в настоящето и се ми е трудно, защото се не мога да си кажа категорично, че трябва да се науча. Но миналата година имах такъв период от живота си, в който бях много повече, защото имах труден момент, а в трудните ми моменти най-вече живея в настоящето, защото това е начинът аз да не засядам и да не получавам някакъв излишен багаж, който нося на гърба си. Или иначе казано, болка, да. Тук говори той за болковото тяло, каква е идеята на болковото тяло и как да го спрем. Много интересно за болковото тяло. След книгата аз започнах да откривам тези неща в себе си. Той разказва как може да бъде активирано болковото тяло. Болковото тяло е болката в нас. Тя един вид измисля ситуации. Начинът, по който говорим, показва, че ние не сме се излекували, примерно. То се храни точно с това. Колкото повече го подхранваш, толкова повече то става по-голямо. Как да го спрем? Говорим много за това. Да, това ми е останало също от книгата. Знания, които получих за настоящето и за болковото тяло, за болката. И то всъщност да нямаш болка е свързано с това да живееш в настоящето. Аз изпълнявах тези неща 1-2 години вече след като съм прочела книгата. Когато миналата година бях в труден период и не исках изобщо да сядам в него. Но за това съм говорила в първи епизод, мисля, че от The New Beginning Show. Малко ми стана смешно, защото днеска няколко пъти повтарям, това съм го говорила там, това съм го говорила еди си в кой епизод. Така че горещо ви препоръчвам книгата, но изисква да си отделите време. Аз четох тази книга месец-два, няма да лъжа. Наистина да я осмислите, защото по-трудно се възприема начинът му написане е малко по-труден и изисква се да седнеш наистина да мислиш над нещата и да си оставаш време и да практикуваш и да осмислиш какво казва той. Не е така да я прочетеш и хоп. Изисква повече време. Затова ви препоръчвам да не бързате с нея. Аз като човек, който е нетърпелив и се учи на търпение, повярвайте ми, искам, ако имам как да прочета за месец 5 книги, за година 11, 20, но понякога трябва да спрем да бързаме. Много често трябва да спираме да бързаме и просто да се наслаждаваме на момента, което е свързано с силата на настоящето. И просто да го карам по-бавно, защото ако бързам и прочета тази книга, ама нищо няма да схвана. Дори да науча 1-2 термина, аз не мога да ги приложа в живота си. Не го разбирам, не съм го усетила. Затова препоръчвам ви, която и книга да четете, да я четете бавно и спокойно. За хората, които искат да четат self-help литератури, четат такава, просто не бързаме. Нека да не бързаме. Нека да си дадем време да осмислим, да практикуваме нещата, да си позволим да бъдем по-отворени към това по-различно мислене и виждане и да го включим в живота си.
Нали? Нещо такова. Също забравих да кажа при Габриел, при Вселената пази карботи, за тази книга. Тя ни учи да живеем в хармония и синхрон с нас. Разбира се. И тази книга. Много знания получих. Когато говоря по някакъв начин, т.е. научих се как да виждам болковото си тяло, как да го излекувам, как да се уча да бъда все повече да живея в настоящето. Изпълнявах много от практиките. Това са неща, които аз най-много запомних от книгата. Така че има ефект. Може би някой ще каже, че няма, че нищо не е разбрал, но това си е за него. Това е моето мнение, моето приключение, моето преживяване с книгата и е това, което е. Да. Също мисля, че имаше и медитации тук, ако не се лъжа. Той споделяше някои медитации, които са важни, за да може да присъстваме в нашето тяло. По този начин ние си самонаблюдаваме и се опознаваме по някакъв начин. Просто присъстваме и усещаме. Не е просто да бързаме насам натам и просто да знаем, че имаме това физическо тяло, а наистина да усещаш енергията в него. Препоръчвам ви География на блаженството. Това е книга, която на мен много ми хареса. Реално в нея имах една схема, която си бях направила. Бях свързала всичко това, което научих от тази книга с всички други, които съм чела. Книгата се разказва за това да намериш щастието. Ерик Лайнер, той посещава различни страни по света и търси с какво тази страна е щастлива. Какво прави хората щастливи. Среща се с много хора, говори с тях, интервюра ги и това всичко публикува в книгата. Беше в Индия, в Америка, но не си спомням в кои градове. Беше Индонезия, ако не се лъжа, Бутан, по спомени Холандия или Нидерландия, по спомени, обиколи доста страни и търсеше защо реално една приключенска книга, в която можем да разберем повече за страните, които той посещава. Той ни разказва за културата малко, за начина на живот там, но в същото време, нали, и търси щастието, защото тази страна е по-щастлива от другите. Беше в Молдова. Това си го спомням, Молдова съм сигурна. Защо тази страна е по-малко щастлива или нещастна? Молдова, примерно, не беше от страните, които той търсеше защо е щастлива, мисля, че обратното. Но тръгна на такова приключение, се срещна с толкова много хора и откри толкова много въпроси, отговори на свои въпроси и затова също я препоръчвам за хора, които те първа започват да четат такъв тип книга, защото тя е лесна за четене, защото е забавна, всеки ден посещаваш различна... Едновременно посещавате заедно с него под някаква форма различни страни, пътувате, опознавате страни, дори може да си кажете, искам да посетя тази страна, аз бях точно така, но в същото време е свързана с личностно развитие и може да научим как да бъдем щастливи и какво прави хората щастливи. Кое е това, което ни прави щастливи и много от нещата, които прочетох, съм ги свързвала с неща, които съм прочела и в Вселената пази карботи и с други книги. И разбира се, силата на настоящето пак се описва там, описва се и колко бързо можеш да се върнеш от неприятната ситуация към своето хармонично състояние, така че много неща преоткрих. Нещо, за което не съм говорила, География на блаженството, казах, силата на настоящето, подсъзнанието може всичко и книга също, която харесвам и ви препоръчвам. В нея се говори за манифестации, афирмации, той обяснява какво представляват, какви видове има, как да ги прилагаме в живота си, каква е същността на всяко едно. Както си казвам, аз най-вече обичам манифестирам по метода на Габриел Бърнстейн, но интересно според мен за начинаещи, тук е доста добре описано и обяснено, така че ако сте начинаещи в това, ви препоръчвам да я прочетете. Говори за негативните мисли, аз основно много исках да прочета за това. Той даваше съвети как да не допускаме негативното да ни обзема и да проваря деня ни, живота ни, да пуска корени в нас, какво трябва да правим. Имаше част за тълкуване на сънищата и как можем някой път дори да попитаме въпроси, после чрез съня да го получим, какво да направим, какво да си записваме и така нататък. Говори за това как подсъзнанието може да лекува
как това начина ни на мислене, как създава нашата реалност. Реално, за това се говори най-вече. Също се споменава, че Вселената говори на езика на вибрациите и нашата енергия е много по-важна от дори понякога от нашите думи. Това, мисля, че се говори при Кабрио Бърстейн също. Но това, което си казваме на себе си, което по принцип казваме, е много важно. То това се засяга всъщност и в 4 споразумения. Казвам ви, че книгите са много са свързани. Колкото повече четете, осъзнавате, че всяко едно нещо има, че едно и също нещо наказано по друг начин и понякога може да надградиш знанията си. Всичко се върти около няколко неща в живота и във всяка една книга може да намериш това. Нямам какво да ви лъжа, че е така. Но по различен начин, просто е казано по различен начин, а по някой път самият автор може леко да надгради знанията ти за някои неща, нали? Така, също в самата книга имаме практически упражнения, свързани с това как да изградим правилен начин на мислене, който да служи на нас, а не ние на него. Защото когато имаме неправилен начин на мислене, ние така действаме и такъв става и живота ни. Както казвам, мисля, че беше от тази книга или пък беше от силата на настоящето, не спомням кой беше този цитат, но той беше, че съзнанието създава реалността, а ние създаваме съзнанието си. Не съм сигурна дали беше от тази книга това или от тази, но е нещо, тези думи, които аз много обичам. Така че, ако искате да научите как можем да създадем съзнанието си, след това и нашата реалност, книгата също обхваща тези теми. Разбира се, обхваща и в тази тема, в тази книга, обхваща се и в тази книга. Всичко това е свързано с това да живеем по-добре и да правим по-осъзнато живота си. Ние сами да си го създаваме, защото ние сме създатели на собствения си живот. А всичко винаги започва от ума и като се замислим, всяко едно нещо, което е създадено около нас, първо е било като идея. Светът е ментален, така че каквото и да дойде в реалността, то първо е дошло от умът, от вътре навън. Така че, да. В и тези книги ще научите как всичко е свързано с начини на мислене, с начина ни на възприемане, нашите споразумения, нашите убеждения, нашите вярвания. Това дори можете да го срещнете и винаги има решение по много по-лесен начин обяснено. Тя дава и фактически подкрепя го и с различни факти и проучвания това, как умът ни влияе и как създава нашата реалност. Така че наистина препоръчвам ви да започнете от тази книга. Тя е много компонентна, така че ако се чудите, може би коя да е първата книга, с която да започнете, ви препоръчвам Мари Форлео. Като се замисля, тя обхваща във всички тези книги, които ви изреждам, почти всичко можем да видим и тук. По един много по-лесен начин разказано. Така че знам, че казах, че няма да препоръчвам, но като се замислих сега, мисля, че е добър старт тази книга. Винаги има решение. А оттам нататък вие вече, както си усетите нещата, доста книги препоръчах. Смятам, че това са книги, които си струва човек да прочете. Тъй като аз се интересувам от начин на мислене, от нашето подсъзнание и как то прави живота ни, интересувам се от тези теми и затова чета и такъв тип книги. Тази книга за това съм я чела, защото се занимаваше с силата на ума, с нашия ум, с нашия начин на мислене и знаех, че мога малко или много да надградя повече знанията си. Така че от всички книги, които съм чела, съм си взела малко или много и накрая съм си направила моят си стил на манифестиране, на убеждения, на вярвания, на всичко. Нали, разбира се, аз подлагам под въпрос всяко едно нещо и моите стари разбирания и новите и се опитвам да видя дали действат. Ако виждам, че действа добре в живота ми, значи окей, ще го запазя. Ако не, значи по-скоро това не е на моята чистота. И така. Препоръчвам ви и тези две книги също. Аз в момента ги чета. Тази е Смелостта да не те харесват. Препоръчвам ви книгата. Много е интересна. Тя обаче е малко има повече терминология, защото тук вземаме адлерианската психология, ученията на Фройд. Говорим си за понятия като за етиология, телеология и
Може в началото да не ви допадне, но е много интересна. Тя е под формата на разговор. Цялата книга протича под формата на разговор между един философ и един младеж. Той търси промяна, но пък и се среща с този философ, за да отговори на някои негови въпроси, но му е много трудно да промени начина си на мислене и на виждане за живота и неговата идея е да накара философа да повярва, че той самият мисли правилно, а философът мисли грешно. Кой мисли правилно, ще разберем в края на книгата. Много интересно говори за травмите, за проблемите. Идеята е на книгата да ни покаже как да живеем здравословно със себе си, по-щастливо. Това е идеята на всяка една self-help книга, нали? Но тук е на базата на психологията. Много ми харесва. Първата ми книга е от японски автори. Допада ми книгата изключително много. Мисля, че за 2023 година, 2024 сме в момента, това ще бъде любимата ми книга. Много, много ми хареса. Определено мои убеждения. В момента съм в дилема, разбирате ли? В момента съм в това да проучвам и да видя твърденията на философа и аз като младежа да поставя под въпрос моите убеждения и твърдения и вярвания. Понякога съм съгласна с философа, понякога не. Понякога съм много по-близко към телеологията, колкото към етимологията. И отхвърлям някои неща. Така че, интересна книга. Много ми харесва. Сега говорим, чета съм на частта за чувството за малоценност и всъщност колко хубаво е това, чувството за малоценност, че е един трамплин към това да се подобряваш и че не трябва да се бърка с комплекса за малоценност. После има едно и чувство за превъзходство, което се превръща в комплекс за превъзходство. Много интересни теми се засягат. Говорим за това, че проблемите са проблеми на междуличностните връзки, за обективният свят и субективният, т.е. да. Как всичко просто ние сами си го създаваме, каквото да било то. Тук една различна гледна точка се хвърля на травмите, на нашето нещастие. Така че много интересна книга. Определено научавам интересни неща. Препоръчваме за малко по-напред, предполагам, защото, както казах, е към направление. И това е следващата книга, Емоционална интелигентност. Това е книга, която аз се чета от много време. Може би от 2022 година насам. Малко по малко си я чета. Обаче, днес реших пак да я започна. Защото загледах се, почнах така да се разлиствам. Дори махнах книгоразделителя, докъде съм била стигнала и реших, че отново започвам да я чета. Защото открих нови неща. Нещо, което не съм обърнала преди внимание, защото не съм се интересувала от амигдалата, защото аз се интересувам от една година за нейните функции. Така че открих, че тук пише за нея и си казах, почвам от начало. Като цяло, книгата се чета от дълго време. Това, което на мен ми е интересно. Обаче реших пак да я започна и малко да издам, може би, пак съм в книжен хаос. Защото в момента чета 3 книги пак. Ето така. От тук уча английски. Колко добре се получава, това е друг въпрос. А това са книга, която си чета. Нямах търпение да я започна. И я започнах веднага, като я получих. И това е книга, която реших, че ще започна пак да чета. Но тя не е част от книжните цели, за които съм ви говорила. Тази книга и The Welcome to the Hyeonam Bookshop и Смелостта да не те харесват са част от книжните ми цели, но тази не. Тя се както винаги съм си я чела през последните няколко години, чета си когато ми е интересно и каквото ми е интересно от нея. И така пак ще си продължа. Свързана говори се за мотивацията, за самомотивацията, саморегулацията, за социалните умения, за какво ще имаше, за емпатията. Имаме много проучвания всъщност в самата книга. Мисля, че първата част беше малко по-научната. Няколко глави има. Тук говори какво са емоциите, за какво ни служат те, невронният спусък, анатомията на едно емоционално отвличане, емоционалният диспетчър, хармонията между чувство и мисъл, какво представлява емоционалната интелигентност, емоционалният ум засягаме, да познаеш себе си, човекът без чувства, страст и безразличие,
критиката, лошият начин да мотивираш някого, умелата критика и така. Окей, нека да направим едно обобщение накрая на книгите, защото стана голям хаос според мен, за което се извинявам, че това видео е така неподредено и е в такъв хаос. Без значение какви са причините видеото да се получи така, това е без значение. Фактът е, че видеото е такова и е в малък и е в хаос. Ще се опитам да съм по-добра, разбира се, в това, което правя. Така че нека да направим едно обобщение. Значи, винаги има решение от Мари Фурле, Мотивите на творещата Елизабет Гилбърт и Вселената пазят работи от Габриел Бърнстейн, плюс Алхимикът и География на Блаженството са книги, които слагаме към графата начинаещи. Хайде да кажем, като не забравяме, че малко преди да завърша, казах, че това е подходяща книга и изобщо да започнете първо от нея. Смятам, че може би е правилният избор, така си мисля аз, защото тя обхваща много различни теми. Ще получите малко знания от различни сфери. И това, което много ми харесва, е главата за разпределянето на времето, така че ви препоръчвам, особено ако сте хора, които прекарват доста време на телефона и си губите времето в излишни неща, да гледате нещо излишно вместо да правите нещо по-качествено за вас самите и за вашия живот. И тя говори за това тук. Тук ще се сетих да го споделя. И тези книги. 4 споразумения от Дон Мигел Руис, Екхарт Толе със силата на настоящето, Подсъзнанието може всичко от Джон Кехой, Емоционална интелигентност от Даниел Голман и Смелостта да не те харесват от Ичиро Кишими Фумитаке Кога спадат към графата книги, които може да, не мога да кажа за напреднали, графата да отложим за по-късно. И бих се обърнала така, ако можете да ми препоръчате. Бих се радвала много, ако можете да ми препоръчате книги от азиатски писатели, може да са от корейски автори, японски, китайски автори, някаква азиатска литература. Ще се радвам да ми препоръчате, защото определено искам да сменям стила си на четене. От това от мен, казвам ви чао, ще се видим в следващото видео. Чао!